Започваме качване на Master List. Значи влизаме в Mozilla, набираме след него админ, и тук съм ти създал един акаунт, на който съм премахнал повечето функции, само тия, които се използват. Паролата е 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Изпращаме. И така, повечето функции са ти премахнати, които не ти трябват. Отиваме файл менеджер. Тук виждаме папките. Избираме си Master List. Качване на файл. Избираме файла, който трябва да се казва Master List. Ето го. Създаваш си го. Отвори. Окей. И готово. Той замества стария файл. И това е.